А вашите добри моменти ще запечатат така наречените студио Татаро ТВ и Тербой ТВ, кралят на видеооператорите, град Ямбол. Откриваме сезона, чубракач, крак, 2 милиона, чубракач, чубракач. Да видиме кой е патрона! Планирам до година милионер да стана. Ох,
sukar mange. Avo? Joker, kaj sam be? Ciao. Odjakam uspeha može da ne bude lesen. Može bi da bude truden, može da je besen. Sakata je da si go napraviš interesen. Nama, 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 ne. Odjakam uspeha može da ne bude lesen. Može bi da bude truden, može da je besen. Sakata je da si go napraviš interesen. Jo, pa, pa, ma, može da ne bude lesen. Može bi da bude truden, može da je besen. Sakata je da si go napraviš interesen. Nama, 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 ne. Odjakam uspeha može da ne bude lesen. Može bi da bude truden, može da je besen. Sakata je da si go napraviš interesen. Jo, pa, pa, ma, han. Ljubov moja, život moj, ti si lipsvaštvo prče od pazeo na mojeto srce. Една секунда, време дай ми да ти кажа, липсваш ми. Да разкажа как боли ме, не издържам, разбери ме. Разкажа как боли ме, не издържам, обичам те. Бутва ли не я мангету, ми любов сиян, ми душа сиян, само ту. Ми сила е му храброст сиян, моа сайбе mi uteha. Bud fali me aman je tu te dikavtu te gušinavtu. Ti si mi nužna, iskam v tebe da si gušna, da topliš srce to, da je štastivo momčeto. Ti si mi nužna, iskam v tebe da si gušna, da topliš srce to, da je štastivo momčeto. Da topliš srce to, da je štastivo momčeto. Една секунда, колко струва да застанеш пак до мен. Разпила ме на парчета, сякаш беше страшен сън. Разпила ме на парчета, сякаш беше страшен сън. Бутва ли не я мангету, ми любов сиян, ми душа сиян, само ту. Ми сила е му храброст сиян, моа сайбе е ми утеха. Бутва ли не я мангету, te dikavtu, te gušinavtu. Ti si mi nužna,
искам в тебе да се гушна, да топлиш сърцето, да е щастливо момчето. Ти си ми нужна, искам в тебе да се гушна, да топлиш сърцето, да е щастливо момчето. Да топлиш сърцето, да е щастливо момчето. Kızanlarım var dert dertlik, ailemde yok nankörlük. Kimse etmedi kötülük, biz babadan böyle gördük.
çalışkan koca. Bir elimiz banka, bir elimiz marka. Eksik olma sen bana paşam. Dağ gibi duruyorsun yanımda. Ailen gibi yok başkası sana. Gözün hiç bakmaz başkasına. Karası da benim, kendisi benim. Kocamın canı ciğeri, her şeyi benim. Kralım benim, evimde direğim. Her şeyim benim, canım eşim bey. Karası da benim, kendisi benim. Kocamın canı ciğeri, her şeyi benim. Kralım benim, evimde direğim. Her şeyim benim, canım eşim bey. Odan düştü bana altı. Ailemizde çok göz kalıdı. Kimseler bizi yıkamadı. Birlik yaşıyoruz herkesten farklı. Kimseler bizi yıkamadı. Karası da benim, kendisi benim. Kocamın canı ciğeri, her şeyi benim. Kralım benim, evimde direğim. Her şeyim benim, canım eşim bey. Parası da benim, kendisi benim. Kocamın canı ciğeri, her şeyi benim. Kralım benim, evimde direğim. Her şeyim benim, canım eşim. Thank you.
Исус Христос, ние сме тук извикани отново, за да може да уважаваме и почитаме семейството на нашия брат Марчо, за да може да дойдем и да се молим за освещаването на новия дом, който нашия брат си закупил. В книгата Битие, Бог, когато създаде всичко, дървета, морета, океани, земя, Той рече да бъде светлина и стана светлина. Всичко това Бог го сътворяваше с устата си. Но рече да слезем и да направим човекът по наш образ, наше подобие, наша прилика и нека владее на цялата земя. Създаде ги мъжки и женски пол. След това ги благослови и рече: плодете се и се размножавайте по лицето на земята. За нас е радост, че нашия брат Марчо и неговата съпруга са едни от благословените от нашия Господ Исус Христос. Но Бог рече на Авраам, на Божият приятел, на Божият слуга, т.е. да следва него, и така Авраам повярва в думите на Господа и това му се мени за правда. Той да отиде в обещаната земя, където Бог ще му даде дом, в която ще тече мед и масло. И казва се Божието Слово, че всеки, който благославя Авраам, и Бог ще бъде благославен него. В този час ние сме тук и освещението на самия човек идва от Бога Отца, Господ Исус Христос и Святия Божия Дух. Нека освещението първо да слезе върху тях, да помаже тях и чрез тях този дом да бъде осветен. В името на Отца, Сина и Святия Дух да бъде закрилен, да бъде защитен, амин, да бъде благословен, амин, този дом да посреща гости, да изпраща гости, този дом да бъде отворен винаги за Господа. Никога, моя брат, да не забрави, всички ние жители хора, да не забравим откъде ние сме тръгнали и т.е. какви сме станали
И сега какво сме в Христа? Благодарение на Бога ние получаваме не само небесни благословения, но получаваме и земни блага, които са дадени за човека. С цел, за да може да живее. Бог не е против богатството, Бог не е против това, което да имаш. Библията казва, че Йов е бил най-богатият мултимилионер в лицето на земята, но въпреки това сърцето му принадлежеше на Бога. На първо място искаме сърцето на Марто, съпругата му, единствено да принадлежат на Господа и винаги да се сещат за добрините и благословенията, защото човек, когато се жени, първото нещо, което иска, то е да има деца. Второто нещо, да осигурява дом на децата си. И ние благодарим на нашия Бог, че нашия брат, Божията благодат, Божията сила, не само вече той има, нали, прекрасни дъщери, но той, Божията благодат, вече има необходимото жилище, за което ние го благославяме, за крилата на Господа да бъде в този дом. Благословението на Бога да бъде той, да го защитава и да бъде наистина моя брат, да постигне още много неща в живота и да повярва в името на нашия Господ. Затова ние ще се молиме за посвещаването и защитаването на този дом, за което неговата радост е наша радост, защото Библията казва, да защитава Господа е нашата сила. Брат, има се, Стефано, като дякон, нека да се моли. Алелуя! Татко, този час отново ние застанем пред Твоя благодатен престол. Боже, благодарим Ти за отговорената нужда на нашия брат Марчо, за неговата съпруга и за децата му. Ние те молим Ти да ги благословиш, да ги осветиш, да ги очистиш, татко наш. Ние те молим Твоята ръка да бъде върху тях, върху семейството им, татко наш. Молим Те много скоро, Боже наш, да влязат в Твоя дом и да Те хвалят и да Те издигат за това огромно благословение, което Ти си им дал. И ние ги освещаваме в името на Исус Христос, освещаваме ги в Твоята кръв, в Твоята милост, в Твоята любов, татко, като издигаме Неговия дом пред трона Ти, Боже наш, и Те моля да пазиш дома Ти им, Господи Боже, от болести, от пожари, от бедствия, вари, Владико наш, и Твоето помазание чудно да слезе върху този дом. Ние Те молим Твоите ангели да се качат и да слизат върху Твоя дом, Боже наш. Нека Твои чудни небесни благословения никога да не се отделят, Боже наш, и нека Твоето благословение да се вселява богато в тях, със здраве, с благословение, духовно, материално, финансово благословение. Изговаряме всяко небесно благословение върху живота им, Тате. Благославяме ги във всяка сфера в живота им. Благодарим Ти за всеки отговор в техния живот. Те Те почитат, Боже, с живота си, с сърцето си, Боже наш, и ние ги благославяме в името на Отца, Сина и Святия Дух. Амин. Бъдете благословени, честито за новия дом, да живеете в мир, в любов, в щастие и благословени. Алелуя! Аз ще нямам подарък, но искам да си купите с тези малко подарени. Честито! Господи, благослови също! Благодаря! Айде! Също и ви!
битко остапе писи. Иди, била, лай си ля, била. Мама, и ми ми просто набрала, як чашки, текли. Какая особа ли нема ге пудара кос? Можеш о Исусе стај милки си зекат јавен са с тебе сте одел да ги благослови. Секи вјате ахесаме да са подкрепе ами. Хадич. Да прогласи. Så du må gæse med det slæb mig, kan jeg pakke op mig, og så så står jeg til at gøre det ved kæren, og du tør mig ikke selv at bare det står på det mig. Vel de så det så står ved det, så kan jeg måske også bytte til en bala, bytte bare op rasnari, der bare bare halv op rasnari, det så står ved det. Hvad er Веста лева дела и ги симто Илија стеавен са сте весте одел да ги благослови. Амен че. Амен че. Амен че. Бел ти си Сабина ли аз ма ген ту на Фреди та е килини. Амен ка леки на ти. Тајку калес лаки хенамик дело банетис. Хајде, мајде. Тел са сти вести ми мел ти си хајде одел да га багуслуви со ту магел од евле старте бе. Ами. Молилис пи ди се леа дел епо Марија са тел са сто весто хамара си лилис. Сарбут кердас маге ярду ми. Сичко да кердас. Ale na hačej. Och, ja резки до анумаки поричје ламаро брачеди. We'll be right back.
O brate da. O bu gözle mi dizel ay var hıstı bir şey. Hoşsun da. O gakera. Pasco, tamam hıstı biz hasta ve sokak. Gel tap tok. Mo brate de dela gente, os mais silas as conversas tu tem. Olha que são de brasileiro soche. Ah, tu barulho disse isso. É, esperança. Puri. Puri dela, tem silas as conversas. Não, peço desculpa. Aqui mo brate, aqui silas tias. Aqui mo brate do Paraguai. O Slava espiritela de las as conversas tu tem. O Pascoal escutou. O Pepe diz dela, vai ensinar essas coisas, tô tendo. O Pascoal escutou. Osman, deu parada aqui. Osman, Osman. Osman, Osman. Osman, dela essas coisas. Pedi se ela essas coisas, tô tendo. O Bates. O Bates, o Calimeri dela, vai ensinar essas coisas. Vê, essa cita que se matou e tchau. Tá bom, disse. Eu tô tchau, tem mais, eu tô tchau. O Pascoal. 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 İzin bila dela 15 ile sattı mesfidi. Mama hadi gidelim bana da. Nasıl Maria? Deş ile dela mari komşu kayın. Mari de da hiç çare de hiç kuans kişeyi kesin. Sakın. Malikos dela, dan çapo pas astobe, çoto pero pasa dela. O dan çaki mori, mian safari, tataresa, tataresa apenas kola sastebe, sebe. Jantar. O camucho social em três se leva até ele na TV. Foi igual. Cara, parece que você não está só aí. Está na metade da gangue, na metade da gangue, sobre a metade da gangue, para ali, né? Estou em Pirice, besta, besta em Pirice, trista, trista em Pirice, tchê tristote, tchê triste em Pirice, besta em Léa dela, moda até que perdi essa tensa, as te veste. Deixa a gente! И Катрия, пиди си еле, аде ла, те са сти вести. И Калинка чела, мачотке комшадес. И Борио Калинкаки. И Линта, мари брачетка чела, купракенге. Далаки бори чашке да е мареске чила. Oynadı beni.
Kara kaşlı yar,
Lili! Olay çoğran ya! Ay git o braçeli! Olay bu braçeli! Oh,
haber kanalını ve kereste çöpe dölen baksa sipe ara keveçi mi pro bize o peze geçer. Da prova que smeta. E se será que é o bici? Imagino. Thank you.
Yıldız
Милибитни снимкава. С тебе снимка Милибит, най-добрата, която направи пушерото. Най-добрата добра. Всеки да я търси. Никой не най. Яйша ке да снимка. Яйша, яйша Милибит. А мила пак ищна мангаса, сама ища мангаса. Oh, my God.
contacti. Ti contacti. Ti contacti. Ti contacti. I surna basale ela, miro mica che lela. Karasa mı? Takış gitti, devam edin.
Eksa kasi. Pong kiti. Rejimi zaman. Cipule mende, ciro ende. Çak dişin dimange, krab çiles mange, bateriye de tuhabe. De tuhabe, kukliyate de sasto vesto. Taşını çelin da. İ bateriye çak liyaz ame. Ну дайте по вашему капасте ничего. Ну честно, честно. Папа, давай, давай, давай. Давай, капасте. Сара, на сколько? Анта, пасте, честно. Имеле, кто хочет, где нам анекту напреди. Paste, sale, paste. Tu ya te traves. Campul Dravela Taro Palermo. Aquiles Copal o Vasco. Bracianino. Cataro Votevgrad. Sarebbe Dushmaenge. Dushman, Dushman. Nimangava temeren. Dushman, Dushman. Nimangava temeren. Dushman, Dushman. Tu me desivini. Man te dike goboru preka javab me e putera kerena mal tilesena bulme binena mal tilbera vela sai me brale sai vascosa ata
nirezelen manu difera belen amana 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 paf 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 me dushmaya de pariove paf paf me dushmaya lele de pariove na e magher el molavi ne parenda gachu mab tu men do gam daria mana mana mi go digno mudara va dushman bu tu menge e khavu tu maro milo e baga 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 tu maro shero O prale praleske, posero mukela. O prale praleske, dumo acho vela. A vela o palermo, leleo legendari. A vela o va... İsiman, lele bu duşmaya. Oh.